Така, какво става, хора? Днес ще играем Майнкрафт. В сага. И в сага ще играем. Почваме след 2 минути. Толкова малко хора. 3 честа, лата! Тега си е... Поне един... Един да ревни. Да останат поне 3-ма. Не то да лепни, е то, поне да останат 3-ма. Защото те 3... А, там има 4. Добре, 4 е те. Знаеш как му чувствам първо. Кога ще се почме? Поля след на минутите. Още се върнем, докато почнем. Така, върнахме се. Почваме. Набягам, защото ще ме пребият. 6 минути.
No, odpopíral tě. Já jak souba. Do kůvodu. Jde si čerpa. O, pojďte trava. Než mi trava. Kaska. Ještě jeden štůl. Toto, věč jsem. Já mám broně. Já jdu pořád většinu metra. Já se tam mají čtvrbí koně. Будь позже. Малко братеря. Значи само този сега ще видя. Видим какво ще трябва. О, да, дали ме диаманти набрави? Желайте ми Да, но с печера. Една минута остава. Това е под сега и много яко, обаче е по-обаче ме кейси бе долара. Айде, бе. Okay.